Мишо, айде станете. След това Илия Блъсков ще дойде на дансинга. Айде, Мишо. Чакайте сега, то се разбира много от музика. Ще искате една поръчка да ви направи. То се отнасим, казваме. Ей, момчета, малко ще да ръпнете от дансинга, после ще играете. Айде, Мишо. Чакайте сега, той ще да даде една поръчка. За сега казвам, радиста и китариста, сол-китариста е много. Но аз много разбрах, че всички сте добри. Сега той ще иска една поръчка. Да, каза, брате. 5 евро за мене, за хубавия викач. 5 евро за нашия колега. Пащите ма не стяга. Ти си на колела. Ще наши чакова. 5 евро за най-добрия клавиатист. И 100 евро от нашия брат за виновника. Така. От Амет от Илия Блъско и от Шумен. И от Шумен казвам. Кой искаш? Не казвам само от Илия Блъско. От Амет от Шумен и жена му от Илия Блъско 150 евро за виновника. Опа, раз. От Турхани семейство от Илия Блъско 100 евро. Музика!